Отново сме на стадион Георги Аспарухов за началото на второто полувреме на дербито между Левски и Лудогорец. Домакините водят заслужено на почивката с 3-1. Високо качествена продукция и от двата отбора. Трябва да сме доволни от това, което видяхме през първото полувреме. Напомням ви, че гостите играят с 10 души след пресиленото изгонване на Жуниор Кайсара. Трябваше да реагира по някакъв начин на Георги Дерменджиев и той го прави. На терена се появява Брайан Ангулов вместо Михаил Александров. Предполагам, че Абел Анисе ще заиграе като флангови футболист. Не му е чужда тази позиция, използван неведнъж там в отбора на Ботев Пловдив. Ще останат лудогорци с един вътрешен полузащитник в лицето на Светослав Дяков. Марселиньо ще играе пред него, а на върха на атаката остава Роман Безяк. Няма друга алтернатива пред гостите, ако искат да се върнат в този матч. Видяхме през първото полувреме една принудителна смяна в отбора на Георги Иванов след разтежението, което получи автора на втория гол Георги Сърмов. Той бе заменен от Наджипа Мари. Няма сигнал за нарушение. Козмин Моци до аут линията. Не предприема излишни рискове. Но пресата на Левски свърши работа. Включването бе на Пламен Крумов. Разбира се, че нямаше нарушение на Брайан Ангулов, който натрупа сериозен стаж в Испания с отбора на Гранада, където игра два сезона преди да пристигне в Лудогорец. Успяха все пак да изнесат топката гостите. Тръгва напред с широката си крачка Светослав Дяков и печели нарушение. Роман Прохаска го извърши. Ето е интервенцията на полузащитника. Александър Александров. Козмин Моци. Брайан Ангулов. Притесненията в лагера на Лудогорец са свързани с състоянието на Брайан Ангулов, който доста често е контузен. Оказва се, че има и хронична травма в коляното. Но със сигурност е класен играч, така че той ще свърши работа на Лудогорец днес. Александър Александров връща към Влади Стоянов. Отново бившия футболист на Черно море. Александър Александров добре намира Роман Безяк. Дяков. Най-силното му качество, начина по който гардира топката. Демонстрира ни го преди малко. Рисковано разиграват гостите. Йордан Минев напредва. Не можа да свие топката, така че да намери Дания Баво, който се бе озовал на върха на атаката. Роман Безяк остана малко по-назад. Георги Дерменджиев, зърнахте. Дълги години работи като помощник треньор в Литек, след това бе асистент и в Лудогорец, преди да му бъде гласувано доверието да стане старши треньор. Това се случи на 31 юли тази година. Иначе е работил и в Сливен през сезон 2010-2011 като старши треньор. Светослав Дяков. Добро подаване в предни позиции. Атаката на Лудогорец вещае опасност. Много хитро се опита Марселиньо да прокара топката между краката на бранител на Левски. Бързия Луис Педро достига до топката. Ниско подаване на Луис Педро по тревата. Не можа Антонио Аниете да овладее. Не беше прецизно подаването на Луис Педро. Иначе Антонио Аниете пропиля една от най-чистите възможности за Левски през първото полувреме, когато озовал се съвсем сам, непокрит в наказателното поле, отправи неточен удар. Нарушение на Абел Анисе срещу Пламен Крумов. Гостите пък могат да съжаляват за гредата на Дания Бау
дошла след прекрасен пас на Йордан Минев, който остава под топката, която излиза в тъч. Та Пало имаше игра с ръка. Но за лицето се хвана Ромен Прохаска. Дали не станахме свидетели на зрителна измама? Ще разберем от повторението. Да, в лицето рикошира топката, а не в ръката на Ромен Прохаска. Ще има нужда дори и от медицинска помощ. Ромен Прохаска, който реши някои мачове за Левски през сезона до тук. Помня срещата с Локомотив София и тази с Славия. Важен футболист е Ромен Прохаска в схемата на Георги Иванов, макар че не може да се похвали със статут на твърд титуляр. Отново головете. Дуспата, която отсъди Георги Кабаков, според мен такава нямаше. Козни Ноци изравни, след като Бедоя бе дал преднина на Левски. Георги Сърмов направи 2 на 1 на Бедоя с второто си попадение. 3 на 1. Запомнихме първото по време и с едно много опасно влизане на Владимир Гадже в краката на Козни Ноци. Георги Капаков пожари футболиста на Левски, спести му червения картон. Показа го на играч на Лудогорец, Жуниор Кайсара, за далеч по-безобидно блъскане срещу Веселин Минев. Атака на Левски, 52-а е минутата. Антонио Аниете обърна се, а след което търси комбинация с Владимир Гаджев. Той подава към Пламен Крумов, който с едно докосване опитва да изостри нещата в атака за своя отбор. На пътя на топката застава Александър Александров. Владимир Гаджев. Добра идея. Погледна Йордан Минев, главния съдия, с надеждата, че срещу него ще бъде отсъдено нарушение. Любопитен сблъсък между Веселин и Йордан Минев. Нито един от двамата не отстъпи. Това е нормално. Те не бягат от единоборствата. Такъв е стила им на игра. Дяков. Ангулу. Не рискува. Георги Дерменджиев продължава да играе с трима души в атака. Бела Нисе остана като вътрешен полузащитник до Светослав Дяков. Дали обаче това няма да изолира Роман Безяк, който очаква помощ единствено от Марселиньо. И за Пламен Илиев не бе трудно да улови топката в тази ситуация. Владимир Гаджев. Добре се развива атаката на Левски до тук с тези включвания по фланга. А точно там идва превъзходството на домакините. Рейдовете на Луис Педро и Мигел Бедоя по двата фланга остават неразгадаем ребус за защитата на Лудогорец. Любопитно, защото и Лудогорец се слави с добрите атаки по крилата. Центриране на близката града, нищо съществено. Все пак Луис Педро стига до топката преди Брайан Ангулу. Не можа обаче да намери Владимир Гаджев и сега възможност за контратака на зелените. Дяков с едно докосване към Роман Безяк. Той се опита да прибере топката, не стана. Застъпя. Ако срещата продължава да се развива по същия начин, нищо чудно. Съвсем скоро на терена да се появи Юнес Хамза. Друго е за Левски, когато има възможност да играе пред публика. Съвсем различна е атмосферата и обстановката на Герена. Пламен Крумов захожда по фланга. Може би трябваше да получи подаване. Ще остави топката да излезе.
Върнал се да помага Марселиньо. Владимир Гаджев усеща, че му върви играта непрекъснато, иска топката, предлага се. Сега пък Мигел Бедоя се върна до защитата, за да поеме. Неговия пас е неточен. Владислав Стоянов към Козмин Моци. Грешка и в отбраната на Водогорец. Това ще бъде нарушение. Топката ще бъде разположена на добра позиция. Леко вляво от вратата на Владислав Стоянов. Имаше фал със сигурност на Марселиньо срещу Владимир Гаджев, без да е грубо нарушението. В страни Марселиньо посегна за тази топка. Не отзад. Усети, че може да получи жълт картон в противен случай и подходи хитро. Владислав Стоянов построява стената пред себе си. Минутата е 57-ма. В отбора на Левски има достатъчно добри изпълнители на преки свободни удари. В това число Владимир Гаджев, който разчита на силата Мигел Бедоя, Антонио Аниете. А защо не и Пламен Крумов? Да видим кой ще се нагърби. Светослав Дяков плътно до Наджипа Мари. Дания Бало се прибира, за да покрие Луис Педро. Сигнал на Кабаков, удар на Пламен Крумов, право в стената. Отбора на Водогорец разполага с най-доброто нападение. 19 гола за шампионите от началото на сезона. Разбира се, по-добро е само нападението на ЦСКА. 3 гола повече за червените. Сега обаче е трудно с 10 души на терена. Е изпратена на фланга към Пламен Крумов, който комбинира с Владимир Гаджев. Роман Прохаска с едно докосване в ляво. Отново Роман Прохаска. Имат нужда да задържат топката домакините и те го правят. Пламен Крумов убива темпото футболистите на Георги Иванов с тези продължителни разигравания и изчакват подобни възможности с пасове зад гърба на защитата към Луис Педро, да речем. Той обаче се озова в положение на засада. Подаде ръка на Козмин Моци. Мисля, че имаше, макар и с малко засада на Луис Педро. В перфектна позиция беше страничния съдия Мартин Маргаритов. Брайан Ангулу. Ролан Безяк. Хубаво двойно подаване. Марселиньо позабави се с паса. Хубав авантаж на Кабаков. Топката остава притежание на Лудогорец. Йордан Минев центрира някъде около точката за изпълнение на Дуспа. И отново Минев. Йордан Минев, срещу него Веселин. И двамата получават доверието да са национални състезатели. Доверие гласувано им от Любослав Пенев. Сега пада на тревата Луис Педро и ще видим поредния жълт картон в тази среща. Негов притежател е Абел Анисе. Нищо чудно точно Абел Анисе да бъде заменен, защото има нужда от освежаване на своята атака Георги Дерменджиев и Ешпиньо е точният човек за това. Докато гледате нарушението на Абел Анисе, той бе заменен именно от португалеца. Доста по-креативен, далеч по-офанзивен футболист е Шпиньо в сравнение с Абел Анисе.
Дания Бало продължава да играе по десния фланг. В ляво често преминава Марселиньо, Ролан Безяк като централен нападател. Шпиньо ще играе до Светослав Дяков. А със сигурност ви прави впечатление, че никой от футболистите на Левски не се пести в дефанзивен план. Всеки един покрива човека си. Ето и сега Светослав Дяков не бе оставен сам. А тази ситуация е показателна за думите ми. Връщането на Луис Педро и решителният шпагат, който направи преди топката да бъде центрирана. Мигел Бедоя също помага в защита и тази взаимопомощ, която си оказват играчите на Георги Иванов, дава своя положителен резултат. Александър Александров, дали ще затрудни Козмин Моци? Не. Ангулу. Шпиньо назад към Моци. Светослав Дяков. Друг крайно интересен двубой между двамата национали, Владимир Гаджев и Светослав Дяков. Но за сега играча на Левски печели. Йордан Минев. Добре елиминира Веселин Минев. Центрирането обаче е твърде силно. Може би знаете, че Йордан Минев е бил част от школата на Левски. По различен път се разви кариерата на Йордан Минев и тази на Веселин, но истината е, че и двамата могат да се похвалят с силни двубои. Отново Йордан Минев. Александър Александров. Ешпиньо. Включване на Дания Бало. Намери начин да центрира топката до самата от линия на Дания Бало. Оказа се настойчив. И това му помогна. Аймен Белаид си помисли, че е спечелил тази ситуация. С тяло тръгна да гардира. За малко да избяга топката на Александър Александров. Все пак защитника се справи с шпагат. Успява да изчисти в тъч. Леко центриране. Опит топката да бъде върната с глава. Несполучлив. Дълъг е този пас към Брайан Ангулу. Владимир Гаджев се връща на спринт към централната зона на терена, а Марселиньо днес е доста разпилян, ако можем така да обобщим неговото представяне. Губи излишна енергия да се връща назад, да помага в защита и съвсем скоро запаса му от физически сили навярно ще поприключи. Пламен Крумов. Остро подаване, ниско по тревата. Ангулу. Владислав Стоянов. Ролан Безяк. Дори да бе преминал през Аймен Белаид, веднага Белаид бе подсигурен. И за Ролан Безяк щеше да е много трудно сега. Футболист на Лудогорец остава да лежи на тревата. Това е словенеца. Атаката на Лудогорец продължава. Марселиньо подава в ляво към Брайан Ангулу. Не е дължен Кабаков да спира играта. А и Ролан Безяк се изправи на крака. Веднага иска топката. Разтегля в дясно към Йордан Минев. Той за Дания Бало. Лошо е това подаване.
жълт картон за Аймен Белаид. Ешпиньо технично с пета към Дания Бало. А той поема топката навътре. Подаване с външен фаут към Роман Безя, който е перфектно затворен от Борислав Стойчев. Успя да отнеме защитника и то чисто. Контратака на Левски. Луис Педро спринтира. На време обаче е спрян. Наложи се Александър Александров да покрива зоната на Йордан Минев. Но топката изглежда ще е за Левски. Точно така, страничното хвърляне е за домакините. Веселин Минев. Роман Прохаска пресира. Овладява Марселиньо. Към Ешпиньо. Включване на Брайан Ангулу в ляво. Това са шансовете за колумбиеца да докаже, че има място сред титулярите на Лудогорец. Добре разиграха гостите. Марселиньо може да стреля. Имаше рикошет. И веднага Луис Педро се устремява напред. Антонио Аниете. Спечели си нарушение. Много мъдро подходи. Едва ли имаше смисъл да действа по този начин Йордан Минев, при положение, че около него имаше 3 или 4 души в зелено. Йордан Минев посегна за топката, но истината е, че повали на тревата Антонио Аниете и правилно решение на Георги Капаков да отсъди пряк свободен удар в непосредствена близост до вратата на Владислав Стоянов. Иска Владислав Стоянов стената да се мръдне в ляво. За топката Антонио Аниете. Не особено голяма засилка. Справя се Владислав Стоянов. Над стената изпрати тази топка Антонио Аниете. Владислав Стоянов имаше достатъчно време да се придвижи и да улови. Най-резултатният двубой между тези два отбора бе в плейофната фаза през миналия сезон, когато на Гирена Левски отстъпи от Лудогорец с 2 на 3. Сега също крайно интересен и резултатен матч. Опасно влизане на Роман Прохаска. Игра за топката, но посегна с бутоните напред и хубавото за Йордан Минев вече дръпна на време крака си, за да не пострада. Още една смяна се подготвя в състава на Георги Иванов. Светослав Дяков като централен защитник, докато Козмин Ноци се върне. И на тази позиция е играл капитана на Лудогорец. Шпагат на Козмин Ноци. Върви му на Георги Иванов срещу Лудогорец. А така бе и в срещите, когато Гонзо бе начело на Черно море. Хубаво подаване към Дания Бало. Малко по-силна дойде топката. Точно това са претенциите на Дания Бало към Брайан Ангулу. Тъй като бе треньор на Черно море, Георги Иванов веднъж победи Лудогорец във Варна с 3 на 1. След което направи равенства срещу шампионите. Ето, че и днес е успял да придаде необходимото самочувствие на своите футболисти, за да могат да се противопоставят на разградчани. Прохаска към Гаджев.
през 2013 година равенство между Лудогорец и Черноморе 1 на 1 и през 2014 същия резултат бе регистриран и в Варна. А след това дойде победата на състава от Разград срещу Черноморе с 3 на 1 в Разград. Важното за сините фенове в днешния ден е, че техните любимци продължават да водят с 3 на 1 на Лудогорец. Вижте каква е еуфория. Фойерверки, факли. Владимир Гаджев връща с глава към Аймен Белаид, който изчисти малко на посоки. Козмин Моци с глава. Брайан Ангулу. Техниката му помогна да излезе чист от тази ситуация. И срещу него имаше нарушение. Дания Пауло се показва, за да получи. Влязъл е навътре. По този начин е освободил зоната за включване на Йордан Минефа. И той се възползва от това хубаво центриране. Опит за изстрел от воле на Роман Безяк. Безмолвен остана в първия момент Георги Кабаков. А сега дава знак смяната да бъде извършена. В крайна сметка е отсъдил нарушението за левски рефера. Въпреки недоволството на Александър Александров. Промяна и в отбора на Левски, и в този на Лудогорец. Пред погледа на Веселин Мишев. Антонио Аниете е заменен от Валери Домовчийски. Ето че идеята на треньора на Левски проработи с Антонио Аниете като централен нападател. Риска бе оправдан. Заслужени са тези аплодисменти за испанеца. До края с номер 17 ще наблюдаваме Валери Домовчийски. Смяна и в Лудогорец. Незадоволително представяне, бих казал, за Марселиньо. С номер 88 на терена се появява Вандерсон. Левски атакува междувременно. Хубаво прострелно центриране. Нямаше кой да подложи крак на тази топка. Отново двама непокрити футболисти на Левски се озоваха на близката града. И цяло чудо е, че нито един от тях не се умя да засече топката. Моци. Дания Бао. Удар от дистанция. Няма съмнение в това, че се е получил рикошет. Отново удара на току-що появилия се Вандерсон. Потвърждение за смяната на Марселиньо. Вандерсон е един от новите футболисти в отбора от Разград, привлечен с цел да повдигне класата на тима. Трудно успява да се пребори за титулярно място. Главно използван като резерва от Георги Дерменджиев, като жокер в мачове като този. Грешка на Козмин Моци. Той не прави силен матч днес. Въобще никой от играчите на Лудогорец не блести в тази среща. Хубаво изпълнение на Луис Педро. Точността не му достигна. Добре прибра топката навътре пред погледите на Йордан Минев и Александър Александров. Потърси далечния гъл на Владислав Стоянов. Но не видяхме гол. Козмин Моци. Брайан Ангулу връща назад към румънеца. Той изнася с подаване към Фабио Ешпиньо. Обича малко пред линията на защитата Ешпиньо да търси топката. Не се притеснява да подаде напред, да излъже човек, когато трябва, разбира се. А сега и да обърне фронта на атаката Фабио Ешпиньо към Брайан Ангулу. Вандерсон.
и защитниците трябва да участват в изграждането на атаките на Лудогорец, за да може да се получава равенство, тъй като, припомням ви, Лудогорец играе с 10 души от края на първото полувреме, когато Жуниор Кайсара бе изгонен с директен червен картон. Дания Бао. Върната е топката към Фабио Ешпиньо. Той центрира фалцово. Роман Прохаска се е прибрал, за да избие с глава. И контратака на Левски. Авантаж на Георги Капаков. Валери Домовчийски не от най-бързите футболисти, затова предпочита да развие атаката на Левски отясно. Усети, че е застигнат Валери Домовчийски. Владимир Гаджев. Веселин Минев към Луис Педро. Той може да шутира, прави го. Хвърля се на шпагата Александър Александров. Отново Луис Педро успява да стигне до топката. С пета подава към Веселин Минев, който ще центрира меко към далечната града. Изстрел с глава в аут. Не се наложи на Владислав Стоянов да се намесва. На джипа Мари с одобрителни знаци към Веселин Минев. Именно левия бек центрира тази топка меко в наказателното поле към Наджипа Мари, който от място трудно можеше да придаде сила на този свой удар. Брайан Ангуло бе застанал до Наджипа Мари, не му попречи по никакъв начин. Козмин Моци. Ангуло. Безяк. Опита се да спаси ъгловия удар Борислав Стойчев. Усилията му не се овенчаха с успех. Вандерсон си залага топката, за да центрира в наказателното поле на Левски, където има осезаемо присъствие на играчи в зелен спортен екип. Изпълнението на Вандерсон не се получи. Ще има възможност да повтори упражнението. Този път директен удар на Вандерсон и гол. Невероятен гол на Вандерсон. Дали искаше да центрира или да отправи директен удар, не стана много ясно. Важен е крайният резултат. Това е гол. Лудогорец връща едно попадение в 78-та минута и отново спречкване в наказателното поле. Не бива наистина да се стига до такива сцени. Жълт картон за Козмин Моци заради гневната му реакция. Но Лудогорец се възползва от тази ситуация. Вандерсон бележи. Вижте още веднъж. Малко напред бе излязъл Пламен Илиев. Може да бъде винен за този гол на Вандерсон. Тръгна да прави крачка назад, но вече беше прекалено късно. Вандерсон завъртя топката към далечния ъгъл. И макар че Пламен Илиев успя да я докосне, не се умя да избие. Така Лудогорец се връща в този изключителен матч. Тук Ешпиньо подходи неспортменски. Той можеше да получи жълт картон за тази проява срещу Емен Белаид. А след това и Козмин Моци блъсна Белаид, за което получи жълт картон. А Вандерсон след гола, който вкара в вратата на Стяла, сега бележи друго важно попадение за Лудогорец. И още картони в ръката на Георги Кабаков. Светослав Дяков е песен. Продължава да иска обяснение от арбитъра. Още през първото полувреме изпусна този матч рефера. Сега вече няма на кой да се сърди. Да видим какво стана. Ето тук претенции за удар с лакът. Да видим дали наистина Валери Домовчийски посегна с лакът срещу Козмин Моци. Да. Валери Домовчийски трябваше да бъде наказан за тази проява. Абсолютно умишлено с лакът в лицето на Козмин Моци. И пак Кабаков не видя. Показа жълт картон на Светослав Дяков за протест, който беше напълно оправдан. Напълно оправдан протест на Светослав Дяков. Валери Домовчийски най-малко трябваше да получи жълт картон тук. Да не говорим, че и картон с друг цвят би подхождал за такава проява, но Георги Кабаков отново подмина с лека ръка това положение. Александър Александров. Навлизаме в 80-та минута. Левски се прибрава своята половина и заигра на контратаки през второто полувреме. С човек по-малко на терена, Лудогорец търси изравнителния гол. А, получил е картон Валери Домовчийски, все пак от Кабаков. Светослав Дяков се изнерви. Тръгна да иска обяснение от Борислав Стойчев, който нямаше нищо общо с ситуацията.
ще се превърне ли Вандерсон в основна резерва на Георги Дерменджиев. Наистина, по ирония на съдбата, винаги когато се появи на терена, той успява да се превърне в водеща фигура за своя отбор с головете, които се умява да отбележи. Нарушение срещу Роман Безяк. Тук вече и физическите сили ще си кажат думата. А втори жълт картон в ръката на Георги Капаков след този, който показа на Валери Домовчински преди малко за играч на Левски. Роман Прохаска ще получи официално предупреждение. Безяк. Ешпиньо. Минев, Йордан. Веселин Минев няма да позволи тази топка да бъде центрирана. Не се хвана. И успява да се намеси подобаващо в тази ситуация. Пламен Илиев, без да бърза, ще изпълни удар от вратата в 82-та минута. Отново възгласи от феновете на Левски в подкрепа на домакините. Какви напрегнати минути се очертават както за Георги Иванов, така и за Георги Дерменджиев. Ехидна усмивка на лицето на Светослав Дяков. Той трябва да реагира по-внимателно, защото вече има един жълт картон. Статистиката с картоните наистина изглежда доста солидна. 10 жълти картона и един червен. Подаване. Лошо обаче си поведе топката Луис Педро. След това нямаше как да я центрира. Първото му докосване бе лошо. Голу. Вкарва топката в средата на терена. Още веднъж е реакцията на Светослав Дяков. А тук Светослав Дяков наплю Борислав Стойчев. Реакция, която също заслужава по-сурово наказание от жълтия картон. Оправдание за футболистите, че матчът е напрегнат, нервен, все пак трябва да има фейерплей. Виждате Стефан Велев в близък план. Дълго време и той се възстановяваше от контузия, след като скъса кръстни връзки на коляното. Заменя героя за Левски в днешния двубой до тук, Мигел Бедоя, с двата си гола, съответно в 5-та и 37-та минута. Той допринесе за това неговия тим да води в резултата 5 минути преди края на редовното време. Стефан Велев влиза в средата на терена. Идеята на Георги Иванов е ясна. Той иска да затвори тази среща. Първо нарушение на Стефан Велев. Специалист в отнемането на топките. Влиза здраво в единоборствата. Точно от такъв тип играч ще се нуждаят домакините. В
Включване на Брайан Ангулу, центриране на Ангулу. Какъв шанс пред Дания Бало, който успя да излезе пред защитника, за да нанесе този изстрел. Малко не му достигна да отбележи. Още веднъж изпълнението на Брайан Ангулу. Успя да закачи леко топката Борислав Стойчев и след това удара на Дания Бало не се получи. Припомням ви, че през първото полувреме той удари Греда. Сега стреля неточно. Пламен Илиев. Крумов. Козмин Моци притича на време. Ешпиньо хладнокръвно с глава към Стоянов. И отново сериозна доза усвирквания за вратаря на Лудогорец от сините фенове. Моци. Брайан Ангулу. Доста раздвижи играта Вандерсон, след като влезе на терена като резерва. Нестандартен футболист е той, много рязко умее да сменя посоката, а като прибавим към всичко казано до тук и брилянтната техника, с която разполага. Не бива да се учудваме, че Вандерсон може да е ценен в матчове като този. Ето и сега с каква лекота елиминира съперник. Светослав Дяков включва в нападението и Йордан Минев, който се отказва от центрирането. Ще играе на късо. Връща назад към Фабио Ешпиньо. Срещу него е Владимир Гаджев. Лошо е това подаване. Само сети Ешпиньо още докато летеше топката, че паса му ще бъде пресечен и ще тръгне контратака за Левски. Луис Педро спринтира, няма засада на Луис Педро, изкочи от дълбочина, сам срещу Владислав Стоянов, пада в наказателното поле, няма кой да отсъди подобна дуспа. Йордан мине веднага. Светослав Дяков замахна, след което подаде към Козмин Моци. Брайан Ангулу. Дяков. Апало. Не се разбраха с Вандерсон. Искаше футболиста с номер 88. Топката на крак. Дания Бало тръгна да му я подава от дълбочина. Това е ситуацията с Луис Педро и навременното прибиране на Дания Бало. Хубав пас на Джипа Мари и още по-добра намеса на Дания Бало. Никакви съмнения, че има дуспа тук. В никакъв случай не може да бъде отсъдено подобно нарушение. Роман Прохаска комбинира с Стефан Велев. Топката стига до Пламен Крумов. Стефан Велев. Луис Педро вече с лице към Владимир Гаджев. Затворен е Владимир Гаджев. Няма какво да прави, освен да подава. Няма нарушение според Георги Капаков. Жестовете му бяха достатъчно красноречиви, въпреки недоволството по трибуните. Веселин Минев бързо трябва да се изправя на крака. Владимир Гаджев покрива неговата зона, докато накуцвайки левия защитник заеме своето обичайно място на игралното поле. Роман Безяк. Отново Вандерсон. Застъпи топката Ешпиньо. Срещу него има нарушение. Първо гледаме предишната ситуация. Йордан Минев без много да се свени. Повали на тревата своя брат Близнак, след което имаха претенции домакините за ето това нарушение. Мисля, че техните претенции бяха основателни. За топката застава Фабио Ешпиньо. Центриране на Ешпиньо. Изчистане топката. Много важна бе тази намеса в защитата на Лудогорец, защото в противен случай Луис Педро щеше да се озове очи в очи с Владислав Стоянов. Роман Безяк. Дания Бало е свободен. Видя го веднага Роман Безяк. Подаде му центриране на Дания Бало.
И отново топката избита силно напред. Фабио Ешпиньо. 3 минути е добавеното време на мача. Те вече започнаха да текат. Напрежение пред вратата на Пламен Илиев. Роман Безек се бори като лъв там между 4-5 футболисти на Левски и не успява да измъкне топката. Валери Домовчийски се опитва да притеснява защитата на Лудогорец при изнасянето на топката. На помощ му се притече и Луис Педро. Но гостите спокойно си подадоха и Йордан Минев навлиза в противниковата половина. Таня Бау. И пак Абало. Опит за задна ножица, няма нарушение. Топката стига до Брайан Ангулу. Той стреля. Топката се отбива в напрешната града. Брайан Ангулу не може да повярва. Лудогорец можеше да изравни дълбоко в добавеното време на този матч. Дами и господа, още веднъж това подаване забравиха защитниците на Левски за присъствието на Брайан Ангулу, който отигра много добре положението. Стрелям, намери топката от ждроп. Плонжа на Пламен Илиев нямаше да помогне, но градата го спаси и градата спаси Левски в тази ситуация. Две гради на сметката на Лудогорец, естествено. Този статистически показател е без значение, когато шампионите изостават с един гол. Кабаков предупреди Пламен Илиев по-бързо да вкара топката в игра. Дали не показа и картон на вратаря, не успях да видя, но някакво схващане е получило на Джипа Мари. Да, има санкция за Пламен Илиев. Картон за него. А на Джипа Мари ще трябва да стисне зъби. Луис Педро. Роман Прохаска. Сякаш сега започва мача за Роман Прохаска. С такава свежест навлезе в наказателното поле на Лудогорец и центрира към Стефан Велев, чийто шут не намира очертанията на вратата. Виждате как се промъкна Роман Прохаска. Успя да извади топката. Шута на Велев не бе от най-акуратните. Проблемите за Наджипа Мари продължават. Направи име в Черноморец Бургас, преди да потърси късмета си в чужбина и да се завърне отново в България, за да облече екипа на Левски. Ако можем да обобщим, наблюдавахме един брилянтен матч между Левски и Лудогорец. Много добри отигравания, 5 гола, спорни моменти, въобще всичко за един качествен сблъсък между два стойностни отбора. Аплодисменти и за футболистите на Георги Дерменджиев и за играчите на Георги Иванов. Колкото повече такива матчове има по българските терени, наистина толкова по-добре за всички нас и за вас, уважаеми зрители, а и за всички, които са пряко свързани с българския футбол. Вече се играе извън добавените 3 минути. Вече само от Георги Капаков зависи кога ще даде край на този изключителен, този невероятен матч. Страхотна драма на Георги Аспарухов тази вечер. Бърза Владислав Стоянов. Но в този момент Георги Кабаков узаконява победата на Левски срещу Лудогорец. Голямо браво и за двата отбора за това, че търсиха победата през всичките 90 минути. Състава на Левски стигна до нея. Георги Иванов най-после усмихнат. Пети пореден успех за неговия отбор. 4 шампионатни победи.
и една за купата на България. Как се разви тази среща? Мигел Бедоя открива в началото на матча. Козмин Моци изравни от Дуспа в 16-та минута. В 27-та Сърмов отново изведе домакините напред. Само 10 минути по-късно Бедоя реализира втория си гол. В края на полувремето Жуниор Кайсара бе изгонен. Въпреки че останаха с 10 души, лудогорци показаха характер, показаха защо са в групите на Шампионската лига и резервата Вандерсон с брилянтно изпълнение остави шансовете на своя отбор живи, а Греда в заключителните минути на матча на Брайан Ангуло направиха така, че Левски да победи Лудогорец с 3 на 2. За мен, Илян Енев, бе огромно удоволствие да коментирам този спектакъл за вас. Разделяме се с пожелания за приятна вечер. Вие обаче останете с нашата програма, защото наистина има какво да видите.